Това не е мол, не е и бизнес сграда. Това е университетът ми. И днес ще го разгледаме. Хайде! Първата ни стъпка е да отидем към стола. Sorry, Linda, I didn't see you there. It's okay. How are you, Yana? What are you doing here? I'm questioning my life. Do you want to question your life while we do a school tour together? Sure, let's do it. Let's do it then. So, what do you think is the best thing about this building? Probably the infrastructure. I think it's really modern compared to the old universities in my country. Интересното за НЦ Остенден е, че всъщност има две сгради. Тази, в която сме тук, се нарича R8. Идва от ренген сланг, което мисля, че означава билдинг на холандски и е International билдинга. В другата сграда всъщност са повече холандци. Ние днес правим тур на тази, но в случай, че искате да разгледаме и другата, кажете ми, пишете ми в коментарите и ще го направим. What's actually the truth about this canteen? Well, the truth is that only Dutch students actually eat here. So, no. It's not because we can't, it's just because we have a different place that we like to go to, which we're also gonna show you. Но преди това, отиваме на едно много специално място, за което говорих и в миналото ми видео. А именно студията. Това всъщност е любимото място на всички CB студенти. Linda, is it also your favorite place, the studios? Yeah, I think like creative business people, they're always here to enjoy a little bit of funny part of the studying here in the Netherlands. Ето там горе е стаята на режисьора и ето тук записвам едно предаване на живо, което се казва Thank God It's Friday. Тук сме всеки месец, записваме нов епизод, ще поставя линк в описанието, ако ви е интересно да видите всъщност какво е. И даже аз съм режисирала един епизод. Да, там горе се управлява камерите, всичките камери на живо, сменят се, светлини, цветове и така нататък. Мога да ви покажа това място. This is the editing bay, where we usually edit videos or record podcasts or songs. Микрофон. И малко ми е висок на мен, но... Do we know how all this stuff works? No. But we try our best. Аз всъщност съм обработвала тук. Тук има всякакви програми от сорта на Premiere Pro, Adobe, всякакви всичко на Adobe. Тук има даже някакви проекти, които хората си запазвали, слушалки. Тук се намаля централно звука. Общо взето е същото, само че тук имаме и стая за подкаст. И тук познайте какво... We recorded our podcast here when we were doing like first year of uni. It was actually really fun, but now we don't do it anymore. Тук никога всъщност не съм била и не съм имала никакъв час тук, но това е някакъв вид класна стая. Всъщност това е много яко място, вижте. Тук горе може човек да се качи, да учи там, всъщност. Now that we saw a little bit of the production part, we also want to show you where I was editing and where we usually meet with groups to work on our assignments. В това място имаше всякакви компютри на Apple, много висока класа и всичко и решиха, че ще ги сменят с още по-висока класа. Това, което обаче не казаха на останалите ученици, е, че предишните компютри просто бяха изхвърлени. И аз бях като, къде сте ги изхвърлили? Защото, как ще изхвърляш? Представете си колко трябва да си богат, просто за да ти пука да си изхвърлиш така някакви Apple компютри. I have a question for you. What's your worst memory in this building? Probably was working on the portfolio. Giving a little bit of context, during the first year of our study here, the most important assignment that we needed to give was portfolio, and it was like the Bible. It was like writing a book, and I remember me being here
in every place, spot in this uni, writing this portfolio. So that was a nightmare. Стояхме тук до 10 часа вечерта, просто пишейки. Накрая 57 страници просто портфолио. Който е гледал един от последните ми тиктоци, може да види всъщност последната ми курсова работа, колко страници е. 347, мисля. Така че не е лесно. We made it to the Media Lab, което е просто място, където хората се събират, учат, оговарят се, правят си срещи на различни организации, extracurriculars и така нататък. If you follow me, first of all, this is new. There's never been a photo shoot studio here. But here was another place where we were recording the podcast. And I don't know if it's open. It's locked. But now they renovated it and they put a lot of like new stuff and new mics. И това са компютрите, за които говорим всъщност. Заменените компютри. Хората тук учат, дано не ни намират за много странни. Между другото, причината, поради която говорим само с един микрофон, е, че искахме да наймем два от едно място, което ще ви покажем. Защо? Но някой беше сменил от друг сет различни микрофони, съответно можеха да се свържат. Съжалявам, другия път по-добре. Но нека да продължим към iShop. Yes. Място, от което наймаме всякаква техника. Now that I asked you what's your worst memory, what's your favorite memory about this building? So about this building in particular, probably just all the time with friends coming here and taking a really long break because we didn't want to work on our assignments and go and take a nice coffee. You're always mentioning like the people and everything. And now we're nice friends. We're gonna go to Thailand together. Oh yes, true. Нека да продължим към Study Info, което е място, където просто питаме някакви въпроси, всичко, документи, администрация и така нататък. И могат да ти помогнат с всякакви неща. Студентска карта, Proof of Enrollment, документации, глупости и такива работи. А пък веднага след него имаме International Office, който помага с визата за Тайланд, която ще ми трябва, или пък за обмен, за всякакви такива неща. So next to the International Office, usually here, before we going on grand tour, so to go study abroad, this area was set it for being basically hospital. You can take your vaccine in here. And it's provided by uni. I didn't know. Тук имаме стена с постери, всякакви постери, вендинг машини. Имат много тъпи неща, ако трябва да съм честна. Има безплатно кафе, което аз не пия кафе, но съм чувала, че е гадно. What do you think about the coffee? Well, the one that you buy, it's actually good. The one free from the vending machine, stay away from it. If you don't like coffee and you are a tea person, and if you are a broke student like me, I always come here and literally stole most of the packages. Here they don't have that many. В момента сме в близо до другият изход на сградата. Наближаваме кафе Ив, което всъщност е място, от което предпочитаме да си взимаме обяд, вместо стола, който ви показахме. Here there are the best soups for a really cheap price, but it's closing really early. That's true. Like absolutely everything in this country. И сега отиваме в една от последните ни локации, а именно iShop. Това е мястото, от което ние наемаме микрофони, камери, всичко, и него споменах в миналото ми видео. И има merch. Yes. Would you buy this merch? I did actually once or twice, but I lost it, as well as the cameraman behind the camera. Да се надяваме, че съвсем скоро и аз ще получа ето такова мече, че нещо, положението е напечено с последните проекти. Линда гледа чорапи в момента. It's actually a fun fact. From time to time, the CB course usually hides socks around the uni and you need to find them, and if you find them, they're free for you. На първият учебен ден ти дават безплатни худита. И аз успях да си взема две, въпреки че не можеш. Трябва да вземеш само едно. Oh, hi Fabi. How are you doing? Fine. Hi. Това е друга моя приятелка. Where are you from? Portugal. Cristiano Ronaldo. See. What do you know about Bulgaria? No
Not much? You. That was a bad example. Also, we're gonna fix that. We're gonna tell you more. Местваме се в Study Landscape, което е място, където просто хората идват да учат, а ето това от ляво е библиотеката. Както можете да предположите, не е страшно посещавана, за жалост, но... Do you have any fun fact in this area? Linda once was walking down the stairs, and she just... we can demonstrate, okay. This is Linda, right? She's walking down the stairs. Like this, okay, Linda, walk. And then she just decided to literally fall in front of... Like, this was full. Всичко беше абсолютно пълно. Like the funny person Linda is, she just decided to get up and pretend like nothing happened. And I was out there worrying that she maybe, I don't know, bursted her head open or something. No, I was okay. I was just really ashamed. Embarrassed. Yeah. Това е продължение на библиотеката. Let's do ASMR because we're in the library. This is what I want to study in the future. Digital marketing for you, for creating content for you. This is not what I want to study, but I'm doing it anyways. Ох, това е на холандски. Ето тук пак холандски. This is really up to date. Yeah. Bitcoin revolution. If you know how to use them, please contact me. I want to become rich. I don't know how to do it. Това е моят атемпт на това да чета на холандски. Waarom digitaal geld de toekomst is. I'm the imposter. This area is for the really introvert people. That's true. And they don't want to be disturbed, and we are literally in here during deadline and exam period disturbing them. So appreciate you guys. But this is the view from up here. There's no one. Всъщност Линда е тук, за да може да имате второ мнение и да не съм само аз, да казвам, че е страхотно или че е ужасно, а да видите някой друг какво мисли. И всъщност сега отиваме на много интересно място, защото отсреща ще можем да видим другата сграда, за която говорех, която е холандската сграда. The hell is this? Честно казано, за много неща от този университет аз нямам обяснение. Ето това всъщност е нашия кампус. Като е хубаво времето, хората сядат тук около фонтана или пък като започне в началото на годината има едно нещо, което се казва First Year Fiesta и то се състои ето тук. А онова отсреща ето там в ляво всъщност е като Student Sport Center. Аз там ходя на танци, има кикбокс, има всякакви неща и фитнес. Сега, за да можем да поприключваме видеото, искам да попитам Линда някои въпроси. Отново, за да имате второ мнение. Linda, you said you're from Italy. What's a really different thing in this university that you would never see in an Italian university? It's probably the type of coaches and professors that we have here. They're really young, really open-minded and up-to-date. In Italy, unlucky for us, they're all really old and they don't really use social media and all this kind of stuff. And probably also people actually giving you equipment and trusting you with 5,000 euros a camera, and they just give it to you, even if you're not an expert. In Italy, you could never do that. Also, they would just steal them. They wouldn't return them back. I want to ask you, what is the biggest culture shock that you had coming here from Bulgaria? So I always say this, but now that I think about it, maybe it's not that big of a shock. But because I'm from Sofia, and when I came here and I realized there is a trash regime, and then I realized that in the villages in Bulgaria they do that as well. That sounds like such a city girl, but I just never even thought that you would have to have a calendar about it and having to take it out and all of that recycling. Actually, it's really nice. I think it's really good because that's like the bare minimum to do for the planet Earth, to like divide the paper from the normal trash and everything. Fun fact, sometimes
before like the building closes, especially the canteen. It's usually closed 1 or 2 hours before. In building 10, so the one that you saw, instead of throwing away food, if there's still students around, they always go and ask if they want the rest of the thing that was not eaten for free, so they don't need to throw it away, and that's really good for the environment, of course, and not waste. And it's not even leftovers, it's like full-on sandwiches that someone just didn't buy. Благодаря ви много, че гледахте. Това бяхме аз, Яна и... Linda. You need to start learning Bulgarian because you'll be so good at it, I swear. Can you say благодаря ви хора, до нови срещи? Благодаря, Хевория, Дрогошнести. Окей. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го харесате, да го коментирате, да го споделяте. Това е моят Instagram, това е моят TikTok. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте, пишете ми. Това беше всичко от мен, Яна Energy. Чао и до нови срещи!